медал, трета награда и парична награда в раздел Народно пеене категория 2 за Радостина Димитрова. Ах, ма кой им каза на тия певици да се съблекат хубавите униформи? Красивите дрехи да се съблекат. Трета награда, бронзов медал и парична награда, раздел Народно пеене категория 2 за Теодора Апостолова. Сребърен медал, втора награда в раздел Народно пеене категория 2 и Елеонора Христова. А това е Теодора. Това е Елеонора, да? Сребърен медал, втора награда и парична награда в раздел Народно пеене категория 2 за Лилия Костова. Златен медал, първа награда и парична награда, раздел Народно пеене категория 2 за Петя Николова. Петя ли е там? Петя, бързай, бързай. Бързай, Петя. Първа награда, златен медал и парична награда в раздел Народно пеене категория 3 за Диана Иванова. Златен медал, парична награда, първа награда в секция пиано, категория 1 за Биляна Гурданска. Извикаме още един път, Биляна Гурданска получава и наградата на журито за най-добро изпълнение на творба от български композитор. За творбата за Сина Стоянов, която ще чуете в гала концерта. Диплом, златен медал, първа награда и парична награда в раздел струнни инструменти, категория 1, Калина Байрактарова. Златен медал, първа награда и парична награда в раздел медни духови инструменти, категория 1 за Димитър Панайотов. Калина Бърза. Димитър Панайотов. Диплом, златен медал и парична награда за първа награда в раздел класическо пеене в категория 1 за Христина Стоянова. Златен медал, първа награда и парична награда в раздел класическо пеене категория 3 за Златина Гълъбова. Златен медал, първа награда и парична награда в раздел акордеон категория 1 за Илиян Кирилов. Първа награда, златен медал и парична награда в раздел акордеон категория 1 за Ивайло Флоров.
някои от кандидатите от предишни категории, от предишни години. Забелязваме колко са пораснали, колко са се развили, как се движат. Златен медал, парична награда и първа награда в раздел акордеон категория 3 за Христо Златков. Бронзов медал, трета награда и парична награда, раздел поп и джаз пеене, категория първа за Божидар Костов. И още един път да питаме дали е тук Кирил Кирилов, третата награда в раздел народни инструменти, категория първа. Едно поощрение в раздел народно пеене категория 2 за Мария Василева. Или някой да иска да го получи от нейно име? Или за граждани, учители, ученици? Само минута търпение, за да дадем и от последните категории. Следното тесте пристигна, топло-топло. Диплом, специална награда за изпълнение на творба от български композитор на Биляна Груданска. Сега отиваме към нашия масов, прекрасен финал. Диплом! Първа награда, златен медал в раздел хореография, категория първа на танцов състав с художествен ръководител Анелия Цветанова. Медал и парична награда в раздел хореография категория 2 на танцов състав с ръководител Христо Павлов. Златен медал и парична награда в раздел хореография категория 2 на танцов състав с ръководители Стоянова и Лозанов. Привлечем вашето внимание с реверанс към нашите колеги, които придружават изпълнителите на сцената. Диплом за акомпаниатора Владимир Стефанов за групата Компетиски от Пловдивско по музикално училище.
диплом за акомпаниатора на Огняна Соколова за придружаването на цигларката, която получи първата награда. Диплом за акомпаниатор на колегата Павел Чавдаров. И на колегата Ермила Сиколинова диплом за акомпаниатор в категорията на класическите певци. Сигурно е отзад днешно участва. Госпожа Сиколинова, Ермила Сиколинова. Аз се сбогувам с всички ви. До нови срещи. Обявените парични награди ще бъдат получени на мястото, където се плащаха такси за конкурса отпред-пред залата. А сега продължаваме с гала-концерт на лауреатите.